Alo, Панчо! Не фана ли нещо? 3 часа ки съм така вече, бе. Е, ти кой искаш, бе, Санчо? Не виждаш ли, че чакам водата да дойде, бе? Ти скоро риба няма да фанеш, ама... Аз да отида поне в бараката да си подрена малко. Или по-добре да апна, че... Не знаеш, на гладен стомах не се спи. Говори го на шапката ми, Санчо. Панчо! Давай после отидем до града да вземем нещо за ядене. Когато фаним риба я продадем, тогава ще се найдем, Санчо. О, за колата взимах с мене. Само за стомаха си мислиш. И рибар ще ми става. Какво правиш тук, те? Санчо, горския! Колко път съм ти казал да имаш тук? Този извор е частна собственост. Тако са умита ми. Санчо, идвай тука! Може да съм видял тук.
Проклети бракониери, бе, навират се насякъде тук тъй, бе. Я да погледна с някой да не е останал тук тъй. Не тръгнава, Панчо! Този горски ще ми провали бизнеса. Останахме без риба. Виж ко, Панчо, дай се върнем, да се махнали. Става. Панчо, ще отида да го гледам района. Ти повече чакай тука. Панчо, виж го открих. Оф, ко пак има сега? Подявалите той не е на добре. Мога да е мъртъв? Па може да е заспал. По-добре да не го бутаме. Да, бе. После да кажете сме го оставили тука. Че той ни не е видял. Чудовище! Бега! Чакай! Кога е там? Ко виж ти, бе? Не става беше много страшно. Значи първо горския и сега той чудовище тука. Ко прави той нещо тука от язовира? Па може да е турист. Ай се обавим в милицията. Па ти просто си, а? Ние сме бракониери, бе. Как ще се обаждаме полицията? Знаеш ко? Дойде ми една по-добра идея. Кой е тя? Елай ще видиш. Добър ден, заповядайте на дюнерите. Пици имаме, хамбургери предлагаме. Ари да, Санчо. Кой си намислила, Санчо? Само един човек мога да ни помогне. Кой той е, бе? Журналист, Спиртозов. Па той е лут, е. Той никой не му вярва в вестниците му. Шефе, два населени искат да разговарят с вас. Нека да влязат. Какво е води насам, господа? Па имам една новина, мога да ви хареса. Така ли? И каква е тя? Та тук не са пристигали новини от... И аз не помня от кога. Константин! От преди много години, шефе!
Да, точно така. От преди много години. Ама то май, нищо не е наред. Нали ти казах, бе? Видял ли го? Той нападна. Кого сте видели, господа? Чудовището от язовира. Какво? Какво чудовище? Това не е възможно. Той нападна. И Горския нападна. То беше там. Нима се е върнал? Константин! Да, шефе! Извади архивите и ми дай снимката. Това ли е? Да, това е. Да. Господа, защо дойдохте при мен с тази новина, а не отидохте в полицията? Никой нямаше да ни повярва. Ясно. Разбирам ви. Константин! Пусти старата снимка във вестника, докато направим нова. Нека размътим малко водата. Добре, шефе. Днес е велик ден за всички журналисти. Днес е денят, за който всички ще разберат за мистериозното чудовище. И най-вече за журналист Спиртозов. Това е нашия шанс, Константин. Само една снимчица. Ще сме сензацията на града за години напред. Всички ще говорят само за нас. Ще разобличим мита за върховитото чудовище от язовира. И това ще ни направи много богати. Но нека преди това отпразнуваме добрата новина. Закъсняваш. Съжалявам много, но виж на какво попаднах в този вестник. Мистериозно чудовище броди, знаеш ли го? Не ме интересува. Но защо? Какво ще кажеш да си направим една експедиция извън града, а? И защо да я правим? Да намерим горивата? Какво? Ти побърка ли се? Как ще ходим да търсим някаква си горила? Все пак, виж в кой вестник е публикувана статията. Че какво му е на вестника? Този вестник се чете само от побъркани хора. Искаш да кажеш, че съм побъркана, така ли? Не съвсем, но все пак. Никой не вярва на този жълт вестник. И най-вече на журналист Спиртозов. Всички знаем, що за човек е той. Хайде де, Моника, помисли си. Може да сме първите, които са видели това чудовище. Може да снимаме с него. Ще сме известни. Пък и може да е забавно. Добре.
Ще си помисля, но не обещавам. А пък и все пак ще трябва да се приготвя. Не мога да отида просто и така. Трябва да изглеждам добре. Добре, разбрахме се. До после. Чакай! Оф, винаги бърза за някъде. Моника! Идваме и сега! Него да го взимам ли? Оф, Моника. Слизай по-бързо. Добре, и сега. Къде ни е лака? Не мога да си намеря лака. Ето го! Чао, Залю! Защо е нужно толкова да се бърза? Не можах да си намеря лака за ногти. Добре ли изглеждам? Моника, отиваме в гората. Не на дискотека. Не ме интересува. Аз трябва да изглеждам добре. В гората няма кой да те види. Не бъди сигурна. Понякога не те разбирам. Побързай, Константин. Нямаме много време. Все пак, трябва да сме пристигнали на мястото, преди агентите да са заличили следите. Да, шеф. 5 години от живота си отдадох за този случай. 5 години се опитвам да събера доказателства, но всичко бе напразно. Агентите на ФБР ми попречиха. Но от сега нататък няма да позволя никой да се подиграва с мен, Константин. Да, шефе. Ало, агент Скрит. Пристигнахме. Но района ми изглежда малко пусто. Да, агент Бит. Разбрано. Сигурно си прав, но и я по-добре да огледаме заедно района. Кубе ще е главата му боли. Кои свила? Агент Скрит. Агент Бит. ФБР. Представете се. Да, аз съм горския тук тъй. Да си виждал нещо необичайно в района тук тъй. Като едно огромно чудовище, например. Там вътре в бараката. А не беше ли в тази посока там? Къде ла? Бит явно е видял каквото не трябва. Действай. Окей. Удари ли го достатъчно силно да не помни какво е видял? Гарантирам, една седмица назад нищо няма да си спомня. Агент Скрит! И този път няма да ми се изплъзнете! Трябва да напуснете района. Изчезнете веднага. Но той е било тук. Имам свидетели. И без снимки. Казаха ти без снимки. О, господин Спиртозов, каква приятна изненада. Не е ли хвалирал още вашия жълт вестник? Докато такива като вас
пречат на нас, журналистите. Истината никога няма да достигне до хората. Ние просто си вършим работата спиртозо. Вие си пъхате носа. Не си играйте с мен, агент скрит. Рано или късно ще бъдете разкрити. И тогава... И тогава какво? Вие сте в лудницата, никой няма да повярва на глупостите. Не се занимавайте с нас. За ваше добро е. Но те са го видели с очите си. Ами какво ще кажете за Горския? Нищо не са видели, било е просто халюцинация на слънцето. Напуснете района. За да няма други предпаднали. Константин, от тук нищо няма да изкопчим. Тръгвай след мен да търсим на друго място. И каква е историята за тази горила? Ами, казва, че на дъното на язовира има скрито съкровище, което се пази от това чудовище. Но други казват, че е просто легенда, с която да плашат местните бракониери. Това са пълни глупости. Кой вярва на подобни истории? Тук няма нищо освен дървета. Много е скучно, мръзна ми. Искам да си тръгвам. Според статията от този вестник, местен рибар е забелязал горилата тук, така че ще трябва да минем от този път. Илиана, това място е отвратително. И няма откъде да се мине. Обувките ми, скъпите ми обувки и тия дървета. Хайде, Моника, стига се оплаква, ще трябва да свикваш с условията. Как ли пък не? Защо все на мен се случва? Тия дървета. Кой е сложил всички тия дървета тук? Знаеш ли какво? Ти ако искаш, може да отидеш да си търсиш чудовището, а пък аз ще си направя тук няколко снимки. И без това няма какво друго да се прави. Моника? Помощ! Махни се! Пусни ме! Константин! Снимай всичко по пътя си! Ясно? Да, шеф. Тихо! Тихо! Ето е там! Снимай я! И по-бързо! По-тихо, идиот такъв! Ще провалиш всичко! Подява ли ти, Константин? Изплъзна ми се! Тръгвай след мен!
Фотоапарата ми. Видя Горил! Тихо, так ми се тръгна. Тихо. Трябва да тръгваме. Бързо. Чакай чантата ми! Тихо, шефе! Чувам стъпки! Не ги виждам. Къде са? Ти пак кой си? Позволете да ви се представя. Аз съм журналист Спиртозов, а това е моят колега Константин. Не беше ли ваша статията във вестника за мистериозното чудовище? Нека помисля. Какъв беше отговора, Константин? Точно така, шефе! Значи, ти си виновен за всичко. Това? Шефе! Фотоапарата ми! Скъпия ми фотоапарат! Как ще снимам горилата сега? По дяволите, Константин! Как може да си толкова непохватен? Хайде, Моника, приключението ни свърши. Иляна, горилата! Трябва да се махаме. Не мога да бягам! Защо? Пускайте ми! Моника! Вие заминавайте. Аз ще остана да се разправям с това космато нещо. Ти провали моята кариера, направи ме за посмешище, но е време да си платиш за това. Хайде сега, покажи ми на какво си способен. Чисто ли е, Санчо? Чисто ела, Панчо. Ега нас спиртоската се извършил работа, момчето, бе. Няма и помен от маймуната. Как сте, той един журналист? Журналист, ама интелигентен журналист. Като да снима нещо и милицията после го фаща. Разбрах. Санчо, виж ко намерила! Богати се, Панчо! Какво правите тук? Районът е забранен за външни лица. И всъщност, какво правите тук? Ловим риба. На празен язовир? Кажи ме, Санчо. Чакай от тата, доли! Изварихме водата от язовира, изгонихме и хората, време да си приберем полагаемото.
Не успях да те заснема, но поне разбрах кой си.